много силно първо по време за Реал Сосиедад. Футболистите на Иманол Алгласил успяха да стигнат до аванс от 2 попадения в сблъсъка срещу прекия конкурент Бетис, реализирани след автогола на Диего Йоренте и попадението от дуспа на Микел Оярсабал. В студиото продължаваме разговора с Калин Караиванов. С него ще обсъдим най-интересните събития от Реал Арена през тези първи 45 минути. Калине, толкова сериозно ли бе превъзходството на Реал Сосиедад, че футболистите на Иманол да се оттеглят на почивка с аванс от 2 гола? Ако искаш да продължим да се хвалиме, че каквото си говорим преди мача, след това се случва на практика, в кръга на шегата, разбира се. Да, толкова беше сериозно превъзходството, но нещо, което ние предвидихме, и това, че Реал се завръща към силната си домакинска форма, и това, че Бетис има изключително големи проблеми в отбрана, видяхме ги. Към това добавяме и неадекватния вратар, бих казал, с 2 безумни отигравания. Така че, накратко, да, действително резултатът отговаря на показването на терена през първата част. Имаше доста спорен момент около дуспата на Реал Сосиедад, но да разгледаме ситуациите хронологично. Първо от автогола на Диего Йоренте, дошъл след една доста добра атака на домакините.